Добър ден! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. По-значителни увеличения на облачността се очаква днес в източните и в планинските райони, но дори там вероятността за валежи е малка. Ще духа слаб вятър от изток, в източна България умерен, от север-северо-изток. Максималните температури ще са между 25 и 30 градуса, в София около 27. Една идея по-ниски ще останат по Черноморието. А безоблачно и почти тихо ще се задържи през нощта, а утре сутринта в повечето райони ще бъде слънчево. След обяд обаче облачността от запад ще се увеличава, а вечерта в западните райони от страната ще започнат и валежи от дъжд. Ще духа слаб югоизточен вятър. Вечерта в западната част от Дунавската равнина ще се ориентира от северо-запад. Максималните температури ще са в диапазон от 27 до 32 градуса, в София около 28. Слънчево ще бъде времето и на морския бряг в комбинация с слаб вятър с посока също от юго-исток. Максималните температури ще са от 24 до около 27 градуса. Температурата на морската вода е 25-27. Вълнението на морето ще отслабне до 2-3 бала. И в планините след слънчевото утро през деня облачността ще се увеличава и вплътнява. Вечерта в западните масиви ще започнат валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен югозападен, по билата северозападен вятър. Облачно и извалежи ще бъде времето в западните, а след обяд и в централните Балкани. Значителни количества се очакват в Хърватия, Босна и Херцеговина, в Черна гора, също и в Албания. Облачно и дъждовно ще бъде също времето в Западна и Централна Европа, в Италия, а също и в Норвегия, където валежите ще са значителни по количество. На Пиренейския полуостров, както и в източната половина от континента, ще остане предимно слънчево. А у нас още през нощта срещу вторник в Западна България ще започнат отново валежи, ще продължат и във вторник, ще бъдат временно интензивни, значителни по количество, на места придружени от гръмотевици, а дневните температури в тези райони, западните, ще се понижат осезаемо и ще са между 20 и 23 градуса. В сряда на много места вече в цялата страна се очакват значителни валежи, температурите и в източна България ще се понижат и максималните вече ще са между 21 и 26 градуса. В четвъртък и петък ще преобладава слънчево време, температурите бързо ще се повишават. В края на прогнозата ще ви разкажем за един от 100-те национални туристически обекта у нас. По всяка вероятност единственият не само в България, но и на Балканския полуостров пътуващ музей-параход Радецки. Ако някой е пропуснал урока по история, легендарният параход се свързва с четата на Христо Ботев, която през 1876 година слиза на Козлодуйския бряг и се насочва към Врачанския Балкан, за да се бори за свободата на България. Оригиналният параход отдавна е бракуван и унищожен. Но построената в Русе през 70-те години на миналия век негова реплика е не само музей, в който се пазят ценни реликви, но при организирани групи осъществява и пътувания по река Дунав. Благодарим за снимките на Гергана Василева. Очакваме и вашите предложения, снимки и видеа на адрес vremeto@bnt.bg. С тях можете да се включите в съвместната кампания на Министерството на туризма и Българската национална телевизия «Преоткри България». Приятен следобед!